И това е Кристиан Вигенин. Той е водач на листата на БСП за България в европейските избори. Господин Вигенин, здравейте. Добро утро. Да започнем, ако искате, от важната среща. Преди малко свършихме с нея, но пък тя така или иначе ще бъде сред външнополитическите новини. Срещата на НАТО в София. Да очакваме ли някаква нова стратегия, която Столтенберг ще отправи тук от София по отношение на войната? Как да се развива? Притеснително ли е за вас този призив, който е направен Украйна чрез западните оръжия да може да поразява руски цели? Ами какво да ви кажа? Аз не очаквам нещо ново, защото тази тема си се върти перманентно вече повече от 2 години. Ние ясно сме заявили, това е част от нашата програма и за националните, и за европейските избори, че този конфликт няма военно решение, че трябва да бъде оказан политически натиск и дипломатически за незабавно прекратяване на военните действия и сядане на масата на преговорите. Това е здравия разум, който диктува тези стъпки да бъдат направени. За съжаление, очевидно има други интереси, друго разбиране, друга гледна точка на този конфликт, който потенциално може да въвлече не само България, но и цяла Европа в една безкрайна война, в която основните жертви всъщност отново ще бъдат украинците. Виждаме, че повече от 2 години, независимо от мащабната подкрепа, която се оказва на Украйна, фронтовата линия мърда с по няколко километра в едната, в другата посока, освен че на ден умират десетки млади хора от двете страни. Нищо друго не се случва. Затова призоваваме към разум. Разбира се, нормално е в една такава нестабилна международна среда да говорим за засилване на отбранителните способности на Европейския съюз като такъв, за повече съвместни действия на Европейския съюз, повече отговорност на Европейския съюз за собствената му отбрана. И тук бих казал, че така ние ще бъдем по-независими, по-автономни, стратегически автономни, както е модерно сега новата така европейска хубава дума, по-малко зависими от НАТО и от нашите партньори от Атлантика, защото виждате, че и там текат различни процеси. В този смисъл да. Но всичко, което е свързано с допълнителна ескалация на конфликта, ще получи едно голямо не от нас, както тук в България, така и в Европейския парламент. А България на този етап, господин Вигенин, даде ли максимума си в подкрепата за Украйна? На мен ми се струва, че даже преиграхме, защото всъщност правителството през последната година, основните му външнополитически акценти и ангажименти бяха свързани с военна подкрепа за Украйна. Почти всяка седмица Народното събрание взимаше решения, свързани с това. Аз не виждам какво още би могла да направи, но пак да подчертая. За БСП има ясна червена линия и това е военната помощ. Хуманитарна, разбира се, подкрепа икономическа за възстановяването, да. Ние сме казали, искаме европейските пари от тук нататък да не се използват за допълнителна ескалация на този конфликт, а да спрат военните действия и помощта за Украйна да бъде за нейното възстановяване и за нормализиране на живота на милиони хора, а не в допълнителни кръвопролития. Очаквате ли пряко България да участва във възстановяването на Украйна след време? Ами въобще не сме на този етап, но нормално е България да участва, защото искам да припомня нещо, което някак отсъства изобщо от говоренето. Даже в последната година започвам да се очудвам. Там има около 300 хилядна българска общност. В момента може да са малко по-малко, разбира се, тъй като много напуснаха Украйна заради войната. Но има над 300 хиляди етнически българи, които някак си ги забравихме. Аз смятам, че когато дойде този момент, дано да е по-скоро, нашите усилия трябва да бъдат концентрирани именно към районите, в които преобладаващо живеят българи. И това са стъпките. И честно да ви кажа, понякога се очудвам как и европейски лидери, и тук в България десницата са застинали някъде от преди 2-3 години в мисленето си, в подхода си, но разбирам и емоциите, разбирам начина на възприемане на света от тяхна гледна точка, но има реалности, които просто вече трябва да бъде признати, че са на лице и да ориентираме нашата политика според реалностите. Да кажа накрая, че трябва да сме наясно, независимо как ще приключи този конфликт, рано или късно той ще приключи, но Русия ще продължи да бъде наш съсед и нашата сигурност в Европа,
конкретно Европейския съюз и Европа като цяло, а и света, ще зависи от това какъв начин на взаимодействие, комуникация, а в перспектива и сътрудничество бихме могли да изградим с Русия. Тя ще бъде там, ще бъде фактор и опитът някакси да забравим това, да си мислим, че това няма да бъде така, е вредно и за нас в перспектива и изобщо за сигурността на Европа. Отново да кажа, един от принципите, които ние сме си поставили в европейската ни платформа е здравия разум във всяко едно решение. Да, хубаво е, че обърнахме внимание на това. Наистина европейската сигурност в ключови избори, като тези европейски, в които се очаква да има промяна на климата, на настроенията в Европейския парламент в следващия 5-годишен мандат, е много важна. Несъмнено е най-важната. Темата за сигурността. До сега говорихме за нея, след малко разбира се и по други теми. Преди това, за да обобщим, в състояние ли Европа да еманципира политиката си по сигурността от Съединените американски щати, например? Аз смятам, че е в състояние. Въпросът е дали иска да го направи. Доколко се чувстват независими лидерите, които взимат тези решения. Но на мен ми се струва, че даже да нямат това желание, те ще бъдат принудени, тъй като на мен ми се струва, че в Съединените щати се върви към една промяна в управлението и знаем какво е отношението на Тръмп, който сам по себе си иска, по други причини, разбира се, свои и идеологически даже бих казал, но иска Европа да поеме по-голяма отговорност за собствената си отбрана. Така че ние трябва да се готвим за това, така или иначе. Можем да го направим. Аз се надявам да го направим, защото Европейския съюз не може да бъде глобален политически фактор, ако неговата сигурност и отбрана зависи от други. Това е толкова елементарно, че не знам как не се разбира. Да, ние трябва да партнираме с всички страни по света, които имат желание за това. Имаме по-тесни връзки с някои от тях, но включително в рамките на НАТО, но Европейския съюз трябва да поеме стъпка по стъпка и ускорено, бих казал, много по-голяма отговорност за сигурността си. Нека да влезем в различни детайли сега, господин Вигенин. Какво като решение на Европейския парламент и Европейската комисия, управлението на Европа в изминалите 5 години, вие бихте ревизирали? Кое за европейските социалисти, да кажем, като решение, като глобална политика, като тенденции, критикувате? Основният въпрос, който мисля, че общо взето всички разбраха, всички говорят по него, но нека да го подчертаем отново, е зелената сделка. Защото тази зелена сделка всъщност с идеята, че ще спаси света, бъдещето на нашите деца след 50, след 100 години, всъщност унищожава в момента бъдещето им сега. Защото тя така беше, такъв дизайн, такава политика беше заложена през нея, че в момента унищожава работни места, унищожава конкурентоспособността на европейските предприятия, води вместо до реиндустриализация, каквато беше идеята на Европейския съюз, с другата политика, всъщност по този начин води до деиндустриализация и това е абсолютно неприемливо. И за нас, българските социалисти, а тук имаме подкрепата и на европейските, трябва да се върви към бързо ревизиране на тази зелена сделка, която в много по-голяма степен трябва да бъде и социална, и икономически обоснована. Добре, а защо не? Ето вижте сега какво се получава. От 2007 година сме член на Европейския съюз. Защо много държави, включително може би и България, или ще ме поправите, ако не сте съгласен, имат лицемерно отношение? Значи взимаме европейските фондове, обаче не сме съгласни с общите европейски решения и единните решения на Европа. Нали тъкмо това прави зелената сделка? Заделило е пари за плавен преход към зелени политики в България. Тоест, вместо да мислим как тия пари да ги вземем, вие казвате, разрушава всичко. Цялото зелено мислене. Тази тема не е само българска. Това желание за ревизия съществува навсякъде, защото, пак да кажа, по принцип нищо лошо в целите, но в реализацията им, начина по който се прави е абсолютен провал. Значи следващия Европарламент тогава да стопира цялата зелена сделка. Да, тя трябва да бъде ревизирана със сигурност. Това не означава да се оттеглят средствата, но трябва да бъдат ревизирани изискванията, условията, сроковете, перспективата за реализация на тези цели, защото в края на краищата ние не можем да се самоубием в името на това какво искаме да се върнем в първобитната ера, да няма автомобили, заводи, защото накрая така преувеличава малко, но до там ще стигнем. Защото когато нашите предприятия са натоварени с подобни, включително
такива изисквания за докладване на малки и средни предприятия, които са просто абсурдни. Десетки страници попълват, какви цели, как постигат. Какво е това? Уж говорим за намаляване на административната тежест, за конкурентна Европа, автономна, независима и в същото време убиваме конкурентоспособността на нашите предприятия и се отваряме за внос от страни, които нямат такива изисквания, естествено произвеждат по-евтино и по-качествено, респективно. Ето това е цялата работа. Така че ето една тема, по която струва ми се, че трябва да работим от първия ден на следващия парламент. Трябва ли Европа да ревизира политиката си спрямо миграцията? Как да се случи това? Ето, току-що беше приет в края на този мандат регулаторен механизъм за нас. Страните, които са външни граници, не са ли облагодетелствани? Не е ли добре за нас? Не ни ли помага този регламент? Този регламент е една стъпка напред спрямо Дъблинския. Това е факт. Но за нас това е недостатъчно. Да кажа все пак, че опитите да се приеме такава обща политика, по част от, защото е една комплексна политика от редица други решения, някои от тях се дъвчат от 2016 година, т.е. 4-8 години вече. Европейския съюз не може да постигне съгласие по някои от тях. Това какво означава? Че просто Европейския съюз, освен всичко друго, тези дебати около миграцията показаха колко неефективен е той. Така че ние трябва сериозно да работим по тази тема. Европейския съюз да взима решение и да работи в интерес на хората. И за нас има 3 ключови въпроса, които не съм убеден, че са достатъчно добре застъпени в тези документи, защото да, казах стъпка напред, но не достатъчно. Първо, контрол по границите, но да не остане само на хартия и на думи. Това означава подкрепа по-сериозна за страните, които са външна граница на Европейския съюз, включително с жива сила, Frontex, засилване на присъствието и така нататък. Втория елемент – ускоряване на процедурите за обратно връщане. Т.е. тези, които влизат на територията на Европейския съюз, нямат право да получат хуманитарен статут, да бъдат връщани ускорено. И третия елемент – да има по-активна работа с страните, които са източник на тази имиграция, но не просто да се строя, както десните си го представят, това ли е някакви пунктове извън Европейския съюз, които да ги пресяват преди да са влезли на наша територия. Това не знам как би могло да стане, но работа с тези страни, подкрепа, за да може да ускорят своето икономическо и социално развитие и хората да не са стимулирани да напускат, за да идват в Европейския съюз. Несъмнено, господин Вигенин, сте чули тази критика, която доближава идеите, идеологията на БСП в последните години към тази на националистически партии, които ви упрекват, че вървите редом с тях по отношение на страха от бежанците. Какво стана в България? Не е залята България от бежанци, нали? Ами не е залята и една от причините, че имаше достатъчно силна съпротива. Тук и то не само от левицата, от повечето формации. Казват ми сега, вие много плашихте покрай това споразумение с Австрия и ето, че нищо не стана. Ми не стана, защото достатъчно остро и публично поставихме нещо, което те се опитаха да скрият. Това споразумение, в което трябваше тук да се връщат в ускорени срокове мигранти, които са регистрирани на наша територия. А що се отнася до националистите, аз отхвърлям тази теория, защото поне често се говори как лявото било разпокъсано. Искам да обърна внимание на нещо, което се случи тези дни с десните. Приятелите на Възраждане, ние не случайно казваме, че това са крайно дясна формация, приятелите от Алтернатива за Германия бяха изключени от групата Идентичност и демокрация, защото техният лидер в евроизборите каза добри думи за СС-овците от Втората световна война. Ето с какви хора са приятели от Възраждане и нека избирателите в България добре да преценяват за кого и как гласуват, защото немалко избиратели бяха подлъгани да гласуват в предишни избори за Възраждане. Ето какво е Възраждане и кои са техните приятели. Давам пример. И мога още и за другите формации да кажа някои неща, но има време, ще го коментираме. Ако искате за себе си кажете, има една минута до края. Защо БСП редуцира? Ето това, струва ми се, е важен въпрос. Вие за вас сте си намерили отговор, но кажете публично сега. Защо БСП редуцира доверието си в своите евродепутати? От толкова много в момента се борите, според социологията, едва ли не. Освен вас, друг ще влезе ли в
Европарламента от БСП за България? Със сигурност БСП ще има повече от един представител в Европейския парламент, но все пак за 5 години се случиха толкова много неща. Това е ситуацията в момента. Това показва социологията. Това не значи редуциране, това означава реалности, с които трябва да се преборим, но тренда за БСП, според мен, от местните избори насам, е позитивен и аз вярвам, че и тези избори, и националните, които са не по-малко европейски от европейските, ще покажат, че БСП започва да върви нагоре. Така че призовавам и българските избиратели на финала с номер 24 за националните и за европейските избори да подкрепят партията, която дава реална перспектива и идеи конкретни за реформи и в България, и в Европейския съюз. Кристиан Вигенин, който е водач на европейската листа на БСП за България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.